Ръст на пожарите, това отчитат от противопожарната служба в Благоевград. От началото на отоплителния сезон цели 27 пожара възникнали заради печки и уреди за отопление, които са регистрирани в града. За сравнение, през миналата година пожарите са били 30. От службата за пожарна безопасност отчитат също, че щом температурите паднат, в какъвто период се намираме и сега, броят на пожарите се удвоява. Какви са съветите на специалистите и какви са най-честите грешки, водещи до пожар, ще ни разкаже сега Антон Чавдаров. Тони, здравей! Здравейте! 27 до вчера, вече 29. Наистина много бързо расте броят на пожарите, предизвикани от отоплителни уреди в Благоевград. Аз съм заедно с Георги Сарафов, началник на отдел превенция и контрол, нали така? Да. Кажете ни всъщност, защо толкова много пожари? Причината е, че се намираме в зимния сезон и традиционно месец януари е най-студен месец от годината. През този период много се увеличават и пожарите, свързани с отоплителните уреди. Заедно с това расте и броя на пожарите, при които имаме загинали и пострадали, съжаление. Така, за изминалата година, само в рамките една седмица имахме 3 отделни пожара, при които загинаха 3 човека. В нашата област се широко застъпваме използването на твърдо гориво като отопление. И основно пожарите, свързани именно при неспазване на мерките за пожарна безопасност при тези печки на дърва най-вече. Грешките, които се допускат от хората, са не използват негорима подложка под отоплителния уред. Едно на ръка. Нагрява се пода, да, килима. Може да се отдели жар или гореща пепел, която се запалва горимите материали близо до уреда. Друга грешка е, че самите отоплителни уреди се разполагат близо до мебели или до други горими материали, които впоследствие се възпламеняват. Виждаме, че все още се разпалват печки с използването на лесно запалими материали, което е груба грешка. Това случват ли се пожари или са внимателни хората, поне докато го използват? Случват се пожари, разбира се. Дори имаме през изминалите години загинали при такова използване на лесно запалими материали при запалване на печка. Пръсква, да речем, бензин вътре? Да, точно така. За да се запалят по-лесно. Изхвърлят наистина пепел или жар в пластмасови кофи, в хартияни кашони или в близо до горими материали, оставят ги без наблюдение, след това възпълняват и помещението. Комина също важен елемент, при който се допускат грешки, не се почистват редовно или ако се прави, го правят чрез принудителното му възпълняване, при което той се нагрява и призвиква пожар. Особено това се наблюдава в къщите с дървени покриви. Не се преглеждат комините в частта, която преминават в подпокривното пространство. Тоест не са измазани, има пукнатини, нагряват се, изпускат горещи газове, които нагряват дървения покрив и се възпълнява и покрива. Повишеното внимание, това ли е нещото, което може да ни спаси в крайна сметка от пожари, ако просто бъдем по-внимателни? Да, нещата, които изброих, са доста лесни, нали, за изпълнение. И ако имам някакви съмнения, дори в изправността на отоплителния уред, по-добре да го използваме, защото при едно възпълняване и образуване, нали, на пожара в помещението, наистина 2-3-4 минути е достатъчно от пожара от възникването да обхване цялото помещение и да стане невъзможно за нас да напуснем. От електрически уреди случват ли се пожари? Какъв е дела им? Да, те поне в нашата област, каквато е статистиката, са доста по-малко сравнени с пожарите при използване на отоплително уреди на твърдо гориво. Основна част са от комините, при използването на печките на дърва. При електрическите пожари там грешките могат да бъдат от пренатоварване на електрическата мрежа, подсилване на предпазители и не се включват уредите директно в електрическата мрежа, а се използват много разклонители, удължители, които пак там това са места на свързване, които са потенциални места на възникване на пожар. Нещо, за което си говорихме, един сравнително ефтин начин да си гарантираме поне малка безопасност. Датчиците, които в България знаем, че сме приели, че се използват само в институции, в обществени сгради, но не и вкъщи. Да, има страни, които са приели техни нормативи. При жилищните сгради задължително се разполагат и датчици за регистриране на отделения дим в ранна фаза на пожара. При нас това го няма. Има такива датчици, които са сравнително ефтини, автономни, и при разполагането в помещението те бързо биха сигнализирали за потенциален пожар. Защото, както казахте, димът успива. Да, димът е основният фактор на пожара, който причинява и загубата на човешки живот, и много бързо губим ориентация и не може да. Особено ако спим
наистина шанса въобще не се събудим е много голям. Особено искам да обърна внимание на най-уязвимата група от населението. Това са възрастните хора, особено ако са трудно подвижни и самотно живеещи. Там, ако има техни близки роднини, да обърна внимание на техния начин на отопление и да обезопасат доми, така че да се намали риска от възника на пожар при тях. Наистина, малко повече внимание или много повече внимание, за да бъде в крайна сметка безопасно, докато се отопляваме вкъщи. Благодарим ти за тази информация, Антон Чавдаров. Сега отиваме към климатолога Христо Попов, който е на пряката ни линия.